Want to say something? We have a Romanian guy also in our show. Oh, amazing. Имаме That's even и better. румънец в нашия екип. Listen. Exactly. We have the Balkans united tonight. Ние сме Обединени Балкани тази вечер и това е страхотно. You know, like for 3 years, I've been longing. От 3 години to мечтая make this, to make the connection and to make Balkans united. да се съберат Балканите. This is United Balkans. И когато се събрахме като тим от Балканите, с представители от Балканите за Бангаранга, това въплъщава точно тази идея. Аз, разбира се, харесвам хората и от Швеция и Норвегия, които също бяха от екипа. Ние сме обединени от музиката. Никога не съм се чувствала разделена от някого. Независимо от какъв произход национален е човека. А музиката изгражда общност, Евровизия също. Много съм щастлива, че ще дойдете в София. И съм щастлива, че ще бъде у дома. Следващата Евровизия. За съжаление, на времето свършва. Аплодирайте, Дара, още веднъж. Заслужаваш да празнуваш. Ще танцуваме ли тази вечер? Благодаря на всички. Still don't know what's going on, by the way. No? Yeah, we will understand. Oh, and somebody asked me what will happen if I don't win. Някой ме попита какво би станало, ако не спечеля. I guess you'll never know. Предполагам, че няма как да знаеш. И предполагам, че никой няма да разбера всъщност.